Здравейте! Аз се казвам Асия Кавракова и съм директор на Европейската служба за граждански действия. Ние работим заедно с Институт Отворено общество и Работилницата за граждански инициативи в рамките на 3-годишен проект за подпомагане на българските неправителствени организации финансово и съдържателно за реализиране на проекти, свързани с европейски права, свободи и европейски ценности. Нашата роля в този проект е да реализираме обучителна програма Пътеводител. Това, което тя ще включва, е съдържателна и идейна помощ, включително чрез конкретни примери от международната практика на българските организации в рамките на реализиране и преди това, разбира се, подготовка на техните проекти. Няколко типа дейности ще осъществим в рамките на обучителната програма Пътеводител. Първо ще представим на вашето внимание 12 тематични области идейно, съдържателно и чрез примери по време на информационните дни, които ще се проведат втората половина на месец април. Те ще бъдат последвани от вебинари с по-детайлна информация през месец май. Впоследствие с някои от организациите ще извървим ръка за ръка пътя от концепция за проект до детайлно разписани проектни дейности и план за действие, а други ще ангажираме в майсторски класове, за да работим заедно, да обменяме примери помежду си, както и с други международни организации, реализиращи инициативи в сходни области и да предприемем съвместни дейности, които са от интерес за всички нас. Впоследствие ще обобщим това, което сме научили, знанията и уменията в онлайн курс, интерактивен, който ще е достъпен за всички. За да започнем заедно общия ни път с Пътеводител, учтиво ви каним да се регистрирате за някои от нашите информационни дни. Можете и да изберете град, един от шесте, в които те ще се проведат, където да дойдете. Ние ще ви очакваме с нетърпение и аз ще се радвам да се видим лично.